За или против поставянето на ветрогенератори в морето, при дискусиите за енергетика от възобновяеми източници все по-често се заявява съпротива срещу поставянето на големите перки в морето. Ако се поставят възобновяеми източници, перки на височина около 180-200 метра, може и по-големи да бъдат, в морското пространство, ще има ли туризъм? Първият въпрос. Според вас ще дойде ли някой да дойде на плажа, да лежи на шезлонга и да гледа срещу себе си перките, които да се въртят? Това е пълен абсурд. Някой да е виждал подобни перки да има в Италия, в Франция, в Турция, в Гърция. Разбира се, че няма никъде подобни съоръжения. По думите му, това ще се отрази и на работата в сектора. Над 250 000 души се хранят от туризма. 250 000 души. А с тези ветропаркове няма да има и 1000 човека, които да са заети с работа. А според бившия министър на енергетиката Явор Куюмджиев, се крият и други рискове, свързани с производството на голямо количество електроенергия. Проблем е, че произвеждат електричество в общия случай, което се появява в България, в част от страната, където няма голямо потребление, както примерно в Германия беше абсолютно същия случай. По появяването на огромно количество вятърни централи, те построиха над 80 000 мегавата в Северно и Балтийско море. За първ път преди 10 години доведе до отрицателни цени на електроенергията. Защото когато задуха вятър, тези вятърни централи произвеждат електроенергия, тя няма къде да се складира. Това не са домати, не са някакви други стоки. Тя трябва веднага да се потребява. На практика отрицателни цени означава, че германските производители плащаха на французи, белгийци, чехи, поляци да ползват тяхната електроенергия. Новият закон за енергията от възобновяеми източници в морските пространства мина на първо четене в Народното събрание преди около седмица.